Псалом 103. Казва се в сряда. Благославяй, душе моя, Господа, и всички вътрени мои, святото му име. Благославяй, душе моя, Господа, и не забравяй всичките му благодеяния, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, избавя от тление живота ти, венчава те с милост и щедроти, насища с благости старостта ти, младостта ти се подновява като на орел. Господ прави прав съд на всички обиждания. Показал е пътищата си на Моисея и делата си на Израилевите синове. Шалостив и милостив е Господ, дълго търпелив и много милостив. Не ще е противен завсегда, нито ще държи гняв във век. Не ни е сторил според греховете ни, нито е въздал нам според беззаконията ни. Защото колкото е небето високо от земята, толкова се голяма милостта му към онези, които му се боят. И колкото отстои изток от запад, толкова се отдалечил от нас престъпленията ни. Както жали отец чадата си, така жали Господ онези, които му се боят. Защото той познава нашето създание. Помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като цвят на полето, така цъфти. Защото преминава вятърът над него и няма го. И мястото му го не познава вече. А милостта Господня е от века и до века върху онези, които му се боят, и правдата му върху синовете на онези, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ постави престола си на небето и царството му владее над всичко. Благославяйте Господа, все ангели негови, силни с крепост, които изпълнявате Словото му, като слушате гласа на Словото му. Благославяйте Господа, всички сили негови, слуги негови, които изпълнявате волята му. Благославяйте Господа, всички дела негови, във всяко място на владичеството му. Благославяй, душе моя, Господа.